Здравейте, аз съм Пламена. Преподавам от около 4 години и работя от също толкова време в Петстина Прогрес. Говоря български, английски, немски и много малко испански. Обикновено доста трудно. За всеки различно. За мен лично беше най-трудно да се науча на български, защото това беше първият език, на който се учих да пиша. След това най-трудно ми беше с английският, защото той ми беше първият чужд език. И в последствие, следващия, който започнах да уча, немският стана най-трудният и след това испанският стана най-трудният, субективно лично за мен. Но всъщност няма най-труден език, мисля, защото е интересно, защото е приятно и защото всеки път, всеки час е нещо различно и учениците ми са прекрасни и интересни хора и карат мозъка ми да решава много приятни пъзели всеки ден. Понякога е важно просто да говорим и да изразим правилно мислите си, но най-често е важно, когато искаме от срещната страна да ни разбере или да покажем уважение, но не винаги е задължително да говорим перфектен български. Да, труден е, определено. Любов, същество. Не мисля, че има място, където да не може да се живее абсолютно без български. В глобалния свят в момента няма такова място. Граматиката е лесна, лексиката е много трудна за запомняне. Индивидуални уроци, говорене, Петстина Прогрес.